Кметът на Добрич Йордан Йорданов, председателят на управителния съвет на Национално ловно-рибарско сдружение Съюз на ловците и риболовците в България, инженер Иван Петков и председателят на сдружение ловно-рибарско дружество Добрич Илия Михайлов направиха днес първа копка на новия ловен дом на стрелбищен комплекс в местността Кобаклъка. Там за първи път се провежда регионален ловен събор Добруджа 2016 с участието на ловно-рибарските сдружения в Балчик, Генерал Тошево, Каварна, Крушари, Тервел, Шабла, Добрич, Вълчи дол и Силистра. На тържеството присъстваха още кмета на община Добричка, инженер Тошко Петков, Георги Тошев, председател на контролния съвет на Сдружение на ловците и риболовците в България, директорът на Държавно горско стопанство Добрич Санко Николов, председателите на сдруженията на ловно-рибарските дружества в Шумен, Силистра, Вълчи дол, Балчик, Шабла, Каварна и Тервел. След като присъстващите бяха поздравени от танцорите на професионален танцов ансамбъл Добруджа с главен художествен ръководител Стоян Господинов, главният топчия на ловно-рибарското дружество в Добрич, Огнян Николов, гръмна 9 пъти с черешово топче в чест на 9 дружества, участващи в събор. С провеждането на днешния събор искаме да покажем на обществеността и институциите, че ние, ловците, сме единни, че ние, ловците, ловните дружини и сдруженията устояваме и ще устояваме целостта и авторитета на Националната ловна организация Съюз на ловците и риболовците в България. Най-голямата ни правителствена организация с повече от 150 000 ловци и риболовци. Самият факт, че днес 9 ловно-рибарски сдружения от три области сме заедно, говорим най-красноречиво за всичко това. Да изкажа благодарност за това, че цяла Южна Добруджа днес се е събрала тук. Един такъв хубав и приятен повод да се видим, да се поздравим, да си пожелаем една безаварийна и спокойна ловна година. Аз самият, някои от вас знаят, че съм, т.е. бих казал, че имам ловен билет, но обичам да стрелям по чиники само. И така ми се да го запазя, но се радвам и с удоволствие мога да присъствам при вашите ловни дружинки в цялата област след 10 часа сутринта. Да ви помагам, да ви подкрепям. Поздравление още веднъж и за новия дом, който ще бъде построен тук. Наистина се надявам да така във времето да се утвърди като едно уютно място за всички ловци и риболовци и да знаете, че имате подкрепата на община град Добрич. Успех! Искам да ви пожелая да продължите тази традиция, да я утвърждавате във времето и нека тя да се превърне наистина в празник на цялата общественост на региона.